Бобо, happy birthday to you! Браво! Дай 5 точки да си жив и здрав! Желая ти от името на всички костенурки на света ти пожелавам да си много силен, да си много щастлив, да си много здрав! И костенурка да бъде много. И сега имаме изненада. Аз обичам тебе много. Добре, да се прегърнем. Ела да се прегърнем. Аз те много те мразя, да знаеш. Айде, мой човек. Виж, сложиха ми твоята шапка. Така, не така. Сега, господин Бобо, имам Много ти е мекото. имам един въпрос. Ще гледам игли. Костенурката ти е подготвил много изненади. Но искаш ли да видиш първата, която е един специален фокус, специално, който е направен в каналите с другите костенурки? Искате ли видите фокуса? Да. Добре, седнете всички на масата.